след новините по ТВ Европа продължаваме с трета част на реакция, съвместна продукция на телевизията и Института за дясна политика. В студиото сме с генерал Атанас Запрянов, доктор Светослав Живков и доктор Ивайло Иванов, с които ще продължим разговора за политика, сигурност, които вече коментирахме в конкретни измерения. Един път българските, втори път европейските. Какво друго ни остава, освен да засегнем и световния наглед на тези теми изобщо. При това обаче ми се ще да попитам господин Иванов, кои са най-големите проблеми пред Европейския съюз към момента? Бежанския поток, тероризмът, неработещите мински споразумения, нереформираните дъблински споразумения и така мога да изборявам още дълго. Икономиката. Кой е най-големият проблем на Европейския съюз към днешна дата, заради който като че ли наблюдаваме някакво, това вече е мое сугестиране в рамките на въпроса, някакво не толкова ясно присъствие на съюза в рамките на вече голямата международна сцена. Кой е най-големият проблем на Европейския съюз? Разногласията между страните членки. Това е най-големият проблем на Европейския съюз, тъй като без липсата на съгласие европейските институции са направени така, че те работят единствено и само когато има компромис, само когато има доброволно споразумение и сътрудничество между страните членки. Т.е. силовия подход в рамките на Европейския съюз е абсолютно немислим. Само тогава може да имаме положителни резултати. И дори когато всички се оплакваме от един проблем, да кажем както е бежанския проблем, различните възгледи за това как трябва да бъде решен този проблем създава и нежеланието да се направи компромис от която и да отстраните, всъщност води до това, че всички сме недоволни от този проблем, но ето виждате вече 4 години примерно, ние не можем да реформираме регулациите в тази сфера, защото всеки вижда нещата по различен начин. Но когато говорим за Европейския съюз на глобално ниво, проблема, който винаги е имал, разбира се, е именно свързан с външната политика. Колегата вече го спомена. Липсата на единна външна политика на Европейския съюз, защото Европейския съюз и в момента има военни способности, да кажем бойните групи на Европейския съюз, които съществуват от 2006 година, но вече 13 години тези бойни групи не са използвани нито веднъж. Защо? Защото когато нали, има възможност такова решение да бъде взето, различните национални интереси по отношение на външната политика всъщност водят до това, че не се взима колективното решение за използването на тази военна способност. Така че от тази гледна точка, малко връщайки се назад, докато не решим този въпрос, каквито и военни способности да притежава Европейския съюз, те просто ще седат като украса. Нали? Ако нямаме единно виждане за това кога, в какви случаи и какви ситуации сме готови да използваме тези военни способности. Така че това е по-належащия въпрос, който трябва да решим, защото дори да имаме малко, ако сме готови да го използваме, нали, то ще има по-голям смисъл, отколкото да имаме много, но просто така да си го пазим за украса пред останалия свят. А пък това е проблем, защото в крайна сметка, за съжаление, особено през последните години, така политиката на силата се завръща с пълна сила на глобално ниво. Тя не че някога е изчезла, просто така да кажем, светогледа и възприятото за нея предходните така около едно-две десетилетия малко бяха попритъпени. Но в крайна сметка, дори през тези години, когато ставаше сериозен въпрос в сферата на сигурността, никой не питаше Европейския съюз. Всеки отиваше примерно в Берлин, в Лондон, в Париж и конкретно нали, на индивидуално ниво с съответните страни членки говореше. Европейския съюз нали, при тези големи въпроси, свързани с сигурността, биваше подминаван. Нали, по различен начин изглеждат на състоянието и нещата, когато говорим примерно за икономика, там Европейския съюз и незаобиколим играч. Но все още, нали, ако трябва нали, шеговито да кажа, онези думи на белгийския външен министър Майк Ейскинс, които са толкова известни, когато гледа първата война в залива 91-а година, нали, с неговата прословута фраза, че Европейския съюз е икономически гигант, политически дюдже и военен черви все още в някакъв смисъл са актуални. Тъй като в сферата на външната политика и сферата на сигурността Европейския съюз не успява да постигне кохезията, която е постигнал нали, по отношение на икономиката. Господин Живков, ще бъде ли преодоляно това разногласие, за което стана дума от новия състав на всички върховни институции на Европейския съюз, като започнем от президента на Европейската комисия, минеме през вече избрания председател на Европейския съвет и така нататък. Ще намерят ли в лицето на всичките тези нови хора, нови кадри, които ще оглавят така или иначе всички релевантни европейски институции, ще бъде ли преодоляно това разногласие? Оптимисти или пасимисти?
Умерен оптимист съм, в смисъл такъв някои така евроскептици, възможно най-меко казано, вече побързаха и започнаха да погребват Европейския съюз. Европейския съюз ще има както свой така председател на съвета, така и Европейската комисия ще има свой председател. Очевидно това ще стане по-трудно, отколкото е ставало преди. Разбира се, може би трябва да се подготвяме, че бъдещето ще бъде подобно, все по-трудно ще в този формат, в който се намира Европейския съюз, все по-трудно ще става излъчването на неговите ръководни органи. Една от причините, разбира се, както доктор Иванов спомена, това са така липсата на единство между отделните членки. Вижте, просто няма неминуемо това разномислие. Това са 28 национални държави. Дълго време така новите членки от Централна и Югоизточна Европа, най-вече от Централна Европа, така поддържаха известна тишина, сега започнаха да надигат образно казано глава. За мен е по-сериозен другия проблем, обаче, който е по-водещия за това да има подобни проблеми в Европейския съюз. Не толкова разномислието и така противоречията между отделните страни, а противоречията вътре в самите европейски страни. Това, което се случва в момента в Европейския парламент и невъзможността до момента да се стигне до... Най-вероятно Урсула фон дер Лайен ще стане председател на Европейската комисия, но тази трудност, през която минава този процес, в някаква степен отразява трудностите, в които повечето европейски страни се сблъскват при извършването на своята изпълнителна власт. Значи ние само преди няколко месеца и година-две имахме подобни проблеми в Германия, в Швеция, в почти всички европейски страни. Имаме очевидно имаме така някаква разместване на социално-политическите пластове в Европа, поява на нови играчи, засилване на антисистемните партии и това са безспорно предизвикателства не само за Европейския съюз, а за националните държави в Европейския съюз. Ние като българска държава, може би българското общество още може би не сме го усетили това в такава степен. Някой казва, че ние като по-изостанали винаги по закъснение достигат тези вълни, но възможно е и то след някоя друга година и при нас да се достигне до тези проблеми и европейските политически елити трябва да се опитат по някакъв начин да отреагират така адекватно на тези предизвикателства. Защото в крайна краища Европейски съюз, каквото и да е, той си има, разбира се, своите проблеми, своята така в някаква степен излишна бюрократизация и прочее, но в крайна краища той е една асоциация на национални държави. Политиците европейските понякога, това е характерно за всички политици, впрочем да изнасят проблема навън, но много пъти си измиват ръцете с Европейския съюз за собствени неудачи в своите си национални държави. Така че от гледна точка близкото бъдеще, да, най-вероятно ще имаме, още може би следващата седмица, така легитимно излъчени ръководни органи, но това няма да реши по-кардиналния проблем в европейските общества. В националните европейски общества. Възможни са федерални европейски щати. Към момента трудно. Към момента трудно. Нали, изкушенията е голямо, да кажем един Европейски съюз по модела на Съединените щати. Много трудно, защото тук имаме национални традиции, национални държави от над 100 години със своите идентичности. Аз лично в близко бъдеще не виждам Европейския съюз като федерална държава. Но все пак, както казахте, умерен оптимист. Умерен оптимист, в крайна кращата, за радост и икономическите ползи от Европейския съюз са очевидни за всички в крайна кращата и това неминуемо така стимулира, как да кажа, хомогенизиращо не, но сплотяващо. И може, дай Боже, някой ден да стигнем до подобни щати, но това едва ли ще се случи в следващите 10 години. Господин Запрянов, обратно към песимизма обаче. Кои са рисковете пред регионалната среда на Европейския съюз? Аз ще започна от това, че възприемането на приоритетите и на заплахите в различни държави е различно. Всъщност, това, което наблюдаваме като дебат в Европейския парламент, в европейските институции за приоритетите на Европейския съюз, е отражение огледално на обществените очаквания в различни държави. И за мен песимизма ще се развие само ако отходим от ценностите, на които е изграден Европейски съюз. Защото ако държавите както и да спорят, обществата каквито или разнопосочни
идеи и очаквания да имат, ако всички се поддържаме към ценностите на Европейския съюз за демокрация, свобода, законност, тогава това е нещото, което ще ни обединява. И без солидарност и обединение по тези ценности на Европейския съюз, т.е. заедно сме по-добре, отколкото разделение, това ще ни помогне да преодолеем различията. И сега, вземете въпроса с бежанците. Естествено и България включително и южните съюзници в Европейския съюз, всички са притеснени от мигрантските вълни, които напират било то от конфликтите, които имаме в Близкия изток, в Афганистан, или от тежката икономическа ситуация в Африка, или някои от конфликтите като Либия. Тоест, за гражданите на определени държави, чувството за сигурност директно е свързано с мигрантските вълни, с справянето с мигрантската криза. Това е един много сериозен проблем по отношение, например, контрола на Средиземно море, продължават на военните операции, защото заинтересованите държави, които искат контрол на тези подходи на мигрантите, в същото време не искат да приемат мигранти. Значи Италия трябва да контролира, да спасява от хуманна гледна точка тези хора, а в същото време тя да понесе и бремето за тяхното настаняване като мигранти. Ето ви един проблем, конфликтен проблем, поради това, че са различни обществените очаквания в различни държави. Но има и пък въпроси, които ни обединяват. Например, въпроса с киберсигурността, защита на личните ни данни, използването свободно на интернет и информационните технологии е пък друг пример, в който всички граждани, като граждани, които искат да се чувстват свободни, сигурни и защитени, подкрепят решенията на европейско ниво. За мен обществените очаквания са много важни и трябва политическите лидери и политическите партии да работят така, че европейската идея и Европейския съюз да даде първо по-добро качество на живота, да даде икономическа перспектива на държавите и на хората, които живеят в тях, за подобряване на живота им. От друга страна, при тези рискови заплахи от тероризъм, ето, например, всички нации сме единни по въпроса, че трябва да се борим с тероризма и трябва да се предприемат мерки да се борим с тероризма. Тоест, да решим въпроса с сигурността на гражданите, защото ако европейските решения не убеждават гражданите, че те са добри и създават сигурност за тях, значи тогава ще имаме разминаване между избирателите, обществените им очаквания и действията на европейските институции. Европейския съюз, аз мисля, че се правят тези лидери, мисля и отляво и отдясно, които казват, че европейските институции, Европейския съюз, Европейски парламент, комисия и всички трябва да се върнат към гражданите, да се свържат с гражданите си обратно. Защото наистина има разочарование от някои от политиките, които се провеждат и които всъщност политики доведаха до това, че в Англия има Брекзит. Затова англичаните на референдума си, макар и с малко, но стигнаха дори до това крайно решение да напуснат Европейския съюз. Според мен, въпреки че ще бъде много трудно, аз съм съгласен с онези политици, които казват, че Европейския съюз не трябва да се бори за лидерски места. Кой ще оглави какво? Европейския съюз трябва да се бори за политики, които служат на основните ценности, на базата на които той е изграден. И ако новия състав на парламента, новите комисари, новата комисия успеят да направят това, доверието в Европейския съюз ще се затвърди и Европейския съюз ще има бъдеще. А ако продължиме да спориме и да не убедим гражданите, че европейските икономически перспективи са добри за тях и сигурността ще се подобрява, тогава и центробежните сили, доминацията на националния егоизъм, на националното отделение и разделение ще създаде още по-големи проблеми. Господин Иванов, националния егоизъм ли е едно от обясненията, които можем да дадем, когато виждаме едно като че ли разглобяване на Европейския съюз на едно
западно и източно крило. Говоря, разбира се, Западна Европа и Източна Европа. Аз мисля, че това разделение е малко изкуствено на западна и източна част. И дори когато тук проблем е дори на две нива, освен да се споразумеем за това, кое представляват заплахите за нас, имаме втори ниво, и то е дори когато се споразумеем, това между другото важи и за НАТО, и сме го виждали дори така реално в действие, че дадена заплаха, нали, наистина представлява заплаха за нас, остават пак разногласията всъщност как трябва да се справим с тази заплаха, Дали да използваме предимно военна сила, дали други инструменти, дипломатически, политически. Между другото, този подход, когато говорим примерно за тероризма, тъй като често той се случи, нали, като все още една от основните заплахи, беше много ясно видим при администрацията на Джордж Буш син, нали, с европейските съюзници. Съединените американски щати виждаха като така водещо средство в справянето с международния тероризъм, използването на военна сила, докато Европа смяташе, че политиката, икономиката, дипломацията, хуманитарната помощ, образованието са по-подходящи инструменти, а военната сила трябва да бъде допълваща. Така че, връщайки се отново в Европейския съюз, това също е проблем. Дори когато смятаме и сме съгласни по даден въпрос, остават различните възгледи за това как да третираме този въпрос и кои инструменти са най-подходящи. И когато, примерно, говорим за заплахите пред Европейския съюз в бъдеще, очевидно, че те са, как да кажа, на няколко нива. От една страна имаме възвръщане на старите конвенционални заплахи, нали, появата на държави с по-агресивна политика и намерения. На втори етап имаме неща, които са свързани с чисто обективни процеси, които са, как да кажа, непознати до този момент от гледна точка на европейската сигурност, а това са демографските промени в глобален аспект. От една страна Европа така намалява демографски и остарява, което неизбежно води до социално-политически промени и как тези общества реагират съответно на заплахите, но от друга страна това означава, че всъщност в съседните региони на Европа, примерно Африка, където така имаме един сериозен наплив на бежанци, всъщност това е проблем, който само ще се влошава. Всъщност ние виждаме началото в момента на този проблем, защото според прогнозите 2050 година населението на Африка ще достигне 2,5 милиарда. И представете си как тези държави, които в момента ни горе до имате представа как изглеждат, как ще поемат това население, какво ще правят тези млади хора. Между другото, това ще бъде най-младия континент в света, с, нали, огромната част от населението, 60% до 25 годишна възраст. Какво ще правят тези хора? Те имат няколко опции, нали, в тази ситуация за по-добър живот. Един е, нали, да свалят старите режими с надеждата, нали, че ще създадат ново управление, което, нали, по-ефективно ще използва ресурсите, нали, ще даде възможност за реализация на тези хора. Видяхме арабската пролет и ние от собствения си опит знам, че това не става толкова. Нали, просто смяната на властта няма да даде толкова бърз резултат, дори нещата да протичат съвсем гладко. Отделно е въпрос, че нещата, както виждаме, не протичат съвсем гладко. Втората опция каква им остава? Такава, каквато голяма част от българските граждани също избраха, нали, за да си осигурят по-добър начин на живот, да емигрират. Къде ще емигрират тези хора? Там, където е по-добре. Къде е по-добре и е достъпно? Това е Европа. И третата опция пред тях, нали, ако не използват тези двете, е всъщност да се радикализират, просто виждайки, нали, как останалия свят или поне една част от него живее по-добре, а всъщност те тънат в мизерия. Така че Европа е изправена пред изключително сериозни проблеми. Според мен не толкова желанието на страните членки да си сътрудничат, нали, до някъде ще бъде мотиватора да постигнем по-голяма кохезия, а по-скоро принудата за това, че самостоятелно дори държави като Германия, като Франция, мисля, че Великобритания ще бъде чудесен пример в това отношение, виждайки извън Европейския съюз, нали, голямата британска империя, нали, някога, как ще се справя сама, нали, в този глобализиращ се свят, и мисля, че това ще даде само допълнителни позитиви, макар и в бъдещето от гледна точка на европейската интеграция. А до тогава, разбира се, ние трябва да се опитваме, нали, да търсим със всичка сила и възможности, компромиси там, където са допирните точки. Очевидно, нали, че ще има разминаващи интереси, но трябва да запазим, нали, това в рамките на правилата, процедурите, институциите, това не съгласи. Господин Живков, не спомнахме слона в стаята, Китай. Каква ще бъде ролята на Европейския съюз, каква ще бъде позицията на Европейския съюз в една такава ситуация на все по-голямо повишаващо се внимание на Съединените американски щати спрямо Китай? Китай безспорно засилва своите позиции в международните отношения, макар че аз не съм склонен така да подкрепям тези крайни виждания, че едва ли не се превръща в свърхсила и така нататък. Чисто
би било добре, разбира се, европейските политици да изградат една така сравнително обща, така, обща позиция по фактора Китай, включително и във връзка с политиката на щатите. Нека да кажем, че и самите Съединени щати нямат праволинейна политика към Китай. При администрацията на Тръмп виждаме и това нещо и по отношение на Китай, тази разнопосочност. Китай... Разговор за китайските инвестиции, това като че ли е водещо, когато говорим за Европейския съюз. Как че китайските институции са, сега, вижте, са малко относително? Когато говорим за инвестиции, особено в така България, нека да си го кажем, бедният край на Европа и на Европейския съюз, всяки въпрос за инвестиции е доста болезнен и ако кажем, че ние сега тук трябва да кажем, че трябва да спираме китайските инвестиции, защото след себе си те освен икономически носят и евентуално геополитическо влияние, веднага хора ще скокнат и ще кажат също със своите основания на нашия беден хал икономически, кои сме ние, че ще възпираме притока на дадени средства. Много сложен е казуса с Китай. Ние те първа, между другото, тук много се притесняваме от фактора Русия, но в края на краищата геополитически погледнато Китай е по-потенциален от Русия и като човешки ресурс, и като икономически ресурс, като, ако щете, като образование на, така, на младите китайци и така нататък. Достатъчно честна равносметка, благодаря ви за която. Ние, скъпи приятели, продължаваме след малко разговор в студиото, защото сега отново е време за новините по ТВ Европа.